Здравейте от нас, ремаркета от Десос, град Варна. В това видео ви представям едно ремарке категория O1 до 750 кг. Моделът е Нептун N7 305 Multi с полезни размери 305 на 166 см. Имаме и 10 см борд. Ремарке от платформен тип с ниско легло, т.е. колелата са извън платформата. По-нисък център на тежестта. Изцяло стоманена, горещо подцинкована конструкция. Навсякъде е използвана стомана с дебелина 3 мм. Всичко е заварено. Комбинация с кухи профили. Изключително солиден теглич, нещо, което е характерно за Нептун. Имаме и амортисьор за лесно повдигане и по-плавно спускане на платформата. Регистрационната табела се извърта заедно с стопа и това дава достъп да бъде качен даже и малък автомобил, ако е, разбира се, с подходящо тегло. Точки за укрепване на товара, които са под формата на скоби, които излизат. Може да се използва и борда за стягане. Достатъчно здрав е. Ремаркето дава доста възможности за импровизация дори. Продавали сме го и за превоз на увеселителни съоръжения, изработка на павилиони, които се местят. Може да бъде направено и за мини каравана. Като цяло перфектна база. Основната идея е машинен транспорт, АТВ и така нататък. Опционално се предлагат канати с височина 20 см. Може да бъде оборудвано и с мрежи по-високи, мисля, че бяха около метър. Това са оригиналните аксесуари от Нептун. Ако проявявате интерес, заповядайте да го погледнете. Цената е 1584 евро с ДДС. Хубав ден!